Влизайте, юнаци, влизайте. Айде. Остави, такъв е реда. Ще правиш, юначе, каквото трябва. Времето е такова, че не се знае кой е приятел и кой е враг. Сядайте, юнаци, сядайте. Сега какво е, вода? Искам само да ви кажа, Кириус капитан, и вие, негови приятели, че моята къща и кисия са отворени за вас. Аз се чувствам горд да ви помагам с каквото мога. И това ще бъде моята свещица пред алтаря на потъпканата ни. Много ни разглеждаш. Това е нищо, Кириус капитан. Аз съм човек богат. Бълха ме охапала. И защо да крия? Аз по този начин успокоявам съвестта си. Моята съвест не е чиста. Аз съм посиненик на Алибей. Стамбул. Той от дете ме отгледал. Издейства ми титлата Бей. И да ви кажа само за беля. Сега нито съм бей с бейовете, нито съм свой със своите. Вашето е тежко, но е ясно. А моето, понякога, да ви кажа право, не се трае. Позволете ми да се поклоня още веднъж на вас всички и на вашето дело. Много не въздигаш, бей. Но знай, че ние не сме толкова светци. Сега какво? Вино или ракия? Нито ракия, нито вино. Нахрани ни с хубаво ядене и благи приказки. Така ли, Адаш? Ами... Така да е, войвода. Бойронос. Помози Бог. Хубаво беше, да. Турпе. Къде ми го работа? Айде, докато е топличка. Тя стана една. И моята булка ги прави с ралите на тази. Каврам. Бей, кажи сега. Сега, де. Тук е. Ето, чуеш, кажи го, бей, кажи го на тази. Не вярвам. Нещо в главата. Това е моята домашно приготвена халва. Каквато никъде другаде, между Драма и Енус, не се прави. Абе... А Даша би е заменил за каквато и да е ракия, ама не е се.
Говори се, бей, че си бил голям лихварен. И да паднеш в ръцете на Буко Леви в Геморджина, тогава ще видиш какво е лихварство. Да. Пък и лихварството не е лесна работа. Ако не дадеш пари, сърдят ти се. Ако дадеш и си поискаш лихвата, мразят те. Ей, сега, аз стои ли? Ай, стой, стой. Чакайте, чакайте. Кво да чакаме? Ай, стай се тръгваме. Ако има армагани... Перкет, мерси. Това е за път. Ама много ще не разглезеш, бери. А това е от моята халва. Не, не, не. Ай, ракията си я бива. Моля ви се, капитане, ще ме убиди. Не, няма да ги взема. Моля. Ако позволиш, войводо, аз ще ги взема и нося. Благодаря ви, бери. Носвам ги виля, да през 9 Балкана в 10-я. А ти не сможе ли малко? Може, може. Господа ти е. Зимай, зимай, зимай. Нещо от главата. Скоро ще дойде свободата и тогава. Благодарен бей. А, я дехал вас. Видяли. Мамка му как хубаво приказваше. Войвода, имам една молба. Ако се осъди на смърт, той изедник ще моля за разрешение да го застрелям аз. Сега ще се заключваме устата.